Слънцето от коя посока на света изгрява? Той сега от юг ли, север ли беше? Ема от юг или от север, откъде? От юг и на запад залязва. Аз съм различен от останалите черни хора. Добре. Тук ама спечели с той нещо, което каза. Кой клас имаш завършен? 10. 10. Можеш ли да ми кажеш азбуката? Да. Кажи ми, моля. За точно 2 секунди ще ти ги кажа. Точно какво? За 2 секунди мога ти ги кажа. Искаш ли ти ги За кажа? две нещото са малко повече букви, ама постарай се, да. Искаш ли ти ги кажа? Готово. Мекса си е, ей. Цвета на Слави едно Ферари с цвят червен. Какъв е цвета на Ферарито в тази песен? Не съм го видял, брат ми, не може да излъжа. Добре, а какво животно има на емблемата на Ферарито? Аз не съм го чул, не съм ги го видял дори. Как се казва бащата на Фикита, питам? Как? Това трябва да е бах ти тъпя, за да не мога да не знае как се казва. Еми, аз не знам, за той те питам. Как да не знаеш, брат, те не де на мен ги повтаря. Не де ги прави те на мене. Добре, знаеш как се казва? Много ясно. Как да не знам? Как? А? Как? Тони Стораро, как? Добре, а как се казва брата на Иван Вазов? А? А брата на Иван Вазов как се казва? Сега вече ти ще ми кажеш, не аз. Значи баща му на Фити го знаеш, ама брат му на Иван Вазов не. Добре, а брат му на Кирил знаеш ли кой е? Кой? Брата на Кирил, деца написали азбуката. Нищо не мога да разбера. Брат му на Кирил, където са написали азбуката. Как се казва? Чакай малко, че тук искам нещо да видя. Чакай малко. Коя година е създадена България? Не си да ми кажа. 861 година. Какво? 861 година. Мекса си е, ей. Сега нали сме зима? Да. Думата сняг, с коя буква се пише? Г или К? С Г. Да. Добре, българският е добър. Значи, предполагам, знаеш думата сборник, с коя буква се пише отпред. Да, с З. Да. И последно, думата сделка. С коя буква е отпред? С или З? С. Сигурен ли си? Чакай, не. С З. С З. Да. Добър си. Добър. Не, аз топ, наистина. Българският ти е много добър, наистина. Викам, ще се объркаш, аз заради това пробвам, а добър си. Не се подаваш на провокации, да.